Виждаш ли ето това? В тази малка купичка има буквално стотици пресовани горски ягоди. Да, от онези същите миниатюрните супер ароматни, които събираш в планината. Сега ще опитам. Все едно съм изял цяла шепа от онези ягодки. Това, скъпи приятели, е натурален концентрат, който отива в един от ето тези огромни силоси, смесва се с билкови екстракти и останалите естествени съставки, преминават през хай-тек процес, който позволява нула консерванти, нула изкуственяци. След това този елексир се пълни в стерилна среда от ето тази 150 метрова продуктова линия и тръгва към вас. В витаминната вода Клашвит има това, което ни дава природата, но смесено с наука и много технология. Най-вече обаче сме вложили мисия. Напитка, която да ви помага в ежедневието и да ви вдъхновява. Опитайте и кажете дали сте усетили горските ягоди.